Здравейте! Днес над страната ще има променлива облачност. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса в крайните югозападни райони и до около 30. Ще духа слаб в източната част от страната до умерен северозападен вятър. На отделни места, главно в планинските райони, се очакват краткотрайни превалявания. Край морето облачността също ще бъде променлива. Температурата на морската вода е близка до температурата на въздуха и около 26-28 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2 бала. И днес над Пиренейския полуостров във Франция, Бенелюкс, температурите ще са високи, но се очаква значителна облачност и да започнат краткотрайни превалявания. Над Централна Европа днес ще бъде слънчево, но в следобедните часове също в отделни райони не е изключено и да превали. Над Централното Средиземноморие ще бъде слънчево. На Балканите времето ще се задържи хладно, ще има променлива облачност и в отделни райони е възможно за кратко да превали. А у нас през следващите дни температурите ще продължат да се повишават. Към петък и събота максималните ще са между 31 и 36 градуса. Времето ще бъде и предимно слънчево. Такава е прогнозата. Желая ви хубав ден!